Здравейте на всички, това е втори епизод, продължаваме с игричката. Тук с мен е Shadow Gamer. Днеска пак продължаваме CS. Да. Този път, надявам се, молица, програмата не ми бъгни. Искаш да кажеш Shadow Power? Да. Молица, програмата не ми бъгни, за да видите всички епизоди спокойно. АВП? Аз съм Мяка! Аз взех не. Маня. Револверец. Родригес. Аре, бе, искам някой да дойде на мида тук, сега е да го... Чакай, не ги стрелям шо. О, двама минаха. Трич! Учете на това. Споко бе, нали знаеш, че там мистер Споко? Мистер Върхоп. Руша. Аз съм Бъни Ръшара. Ако не ме познавате, запознайте се. Върхоп. Той Бъхопара, аз съм Бъни Ръшара. Ти АВП Бъни. То пак аз ще ги носкопвам, докато Върхопвам с АВП. Носкопвам ги, ами. Сега чак толкова сме. Ти виж ги избити докато планта. 2 в 5 човек, просто се видя кой ще печели. Аре бе, човек иска го. Нещо. Револвер, картимики. Аре бе, стейте един го взел с нами, моля ви се кърци. Той беше афака и после завидя той. Не го проблем. Беше афака. Това беше много мазно от моя страна. Беше бе. На шорта човек само седи и клекнал и не очаква никой, знаеш, пул му да личи. USB имаш. Аз му ръчвам, брат. Обхваща, аз съм неща да го много сколко. Брат, аз такова, аз мислих да го отком. Да го зъсна. Ей, че каква е тема, брат. Искаш ли що? USB. Те яко, ама си го износил малко. Не. Теле, костенство, което. Хора, ако ви харесва, той да снима камерата, защото аз не съм чуя днес. Пишете в коментарите, естествено. Каквото и да било. Аз нямам личен живот, просто веднага ще го забележа, така че пишете в коментарите. Той си изобщо няма никакъв личен живот, няма гаджета, няма такива неща. Само така си мислиш. Да, не знам. Тъй, че пишете какво искате, веднага ще ми вземете тела и ще ми... Айкос! Буб, аз съм добър с АВП. Буб, мастер с АВП. Ако не помня. Бубкил. Бубъркил, аре, плант вече бе. Да им извикам ли в ушите силно? Плант! Ще ме трона бомбата. Fuck this shit. Не чипсувам просто. Седнирал. Къде са? Всички ли? Не, един е много. Един. На бето си няма. На бето ще първи аз. Аз ще първи на бето. Някой да се е отвилил. Къде? Вика си на бето ли ще е? Хаде. Къде? Мога ли? Да го сгърба ли? Ям да акация, моята е вас. Какво се кита? Моята ли? Дръпни ли? С кой иска приякала? Значи, че си беден. Не, купи си АВП. Много беден човека, купи си АВП. То си изпет, ще го вземи. Аз съм това, да изпет. Не знам. Чакай. Запомнявам пето. Ето, дръж. Аз брат. Просто заребявам се начи. Няма моето. Първия ще мини, ама втория няма мини. И първия мини, защото... Някакво лукер. Нашия го заболя. Да, не го заболя. Ето, имам чувство, че има някой там смолка, брат ми. Имам чувството! Да не е само чувството. Не е само чувството. Аз видях бомбата. Аре бе, умен. Ти го правиш така, брат, аз да знам. Ако има някой, ще го оставим и го искам да го... С 4 в една сме, аз просто платим, да вземам. Каквата ви ги избити като дъка. Брат, ти как си по-напред при положение, че аз имам 3 кила повече? Как съм? Смятай. Прецакан. Не, как сега той. Напълно равни сме са дети с... Не знам, брат, просто... Ай, тук отзаде. Какво значи това? Не знам. Да води заради това. Няма значение. Как ти отиде просто ден ти пока? Аре. Аз трябва на бето, макар че... Ти са купени айтем, ма не съм не знам да представя. Аз няколко 20 купени айтем. Аз имам 16. Сериозно ли? Пак имам 16.
Да ги прецакам. Уния да ги тровам. Аре, първо очи ти е там. Соу. Аре, мърде, Ако си пак пъти ли се? Не. Стиларе! Нема сам. Ох, на едно хъпа съм. Тя се отдалече малко. Че се по-отстрани. Едно хъпа съм. Къде е това момче, бе? Диос, да е малко. Аз тук ги тробам, брат. Ползвам хак за напреднем. За предимство? Да. Никой на бето. Къде? Готово. Ти не умря, бе. А не. Се взех на някоя бето. Това видео. Той дойде е там. 6 кила съм и съм. Майка, брат, защо съм тук напред? Не мога да разбера, просто не му спадна. Аз съм взел. Мали ми един случай. Защото може да съм ги взел с някой. Заради взел съм напред. Аз сега вече са 3 разлика. Защото не държа. Гълтан гаджаба. И с хубав задник, бе. Задници, много задници. What the fuck? Пазица. Буп. Батон. Гледай, сега изкачвам в носкоп. Не, няма никой. Бум носкоп. Носкоп! Не го видях, че и той като нинджа. Стой. Искам да зилсвам, брат, хора, искам да зилсна някой, умирам си, не. Ще ги правя, дега. Ще ги правя револвер, брат, като протата. Къде учи тази бомба, бе? Уха! Лошо там. Их, майко на дъпа. Аре, убегай. Чакай, бе, брат, бе. Искаш да ти го убия? Аре. Ех, този пък му е стил намазания. Долен. Долу, спаси. Долу е, ситито е, на вече. Ами, хъпа съм, поискаш. Майко, стар. На 2 хъпа сам! Можеш и. Да, бе, човек. Имаш голям шанс. Като той беше май за Имаш и голям шанс. Аз съм ги правил на едно въпрос. Не ми по какво си ги правят ти. Ти те викаш, ти си ти. Да, ти си ти, аз съм друг. Кой ги ръцка? Знаеш как ще ги правя аз? Ще ги правя на хитки. С глока. Без оръжие съм. Да. Зелос, граната и глок. И те ще ги трябва, брат. И нож. Пълно ножа. По-далеч са от мен. Те отивай там, шорта да изтребя. Ога, мама някой къдъл, бе. Шорта, да не са ги изтребиха. Аз пиша кръстосон като мишка, бе. Няма оцелят. На шорта са. Аре, бе, браво, да ми никой не хелпа. Като са на шорта, що ми идвате? Си идват още 2 пичи. Аре, човече, бе. Аре, трансфер. Да, бомба да винаги изтребя. Сити. Опа, знам. Не благодаря. Аз ще си... Аз ще си играя Тинкс. Да, бе, ти си играе, ама само да ще помогна. Коста? Ти ще играеш. От колко страни ми идват? Надявате, колко играеш играе. С тема намираш си игра, как беше. Крипърчов, проблеми с програмата? Не. Да. Всичко е наред, драги зрители. Не, то ми сваля играта и ми изписва, че мога да снимам само 10 минути. Чакайте да видим тук колко. Добре, хора, ще спра този епизод тук и ще почна следващия. Ще го видите така. Някакво 4 епизода, сигурно ще бъде един 5 дразнещо много. Да. Чао, чао!